Возен от незапомнени времена се празнува на Ирминдин. Това е празник, на който се приготвят обредно подници. Това са глинени съдове за печене на хляб. Чества се в деня, когато православната църква почита свети пророк Еремия на 1 май. Именно и затова днес сме тук. В деня на свети пророк Еремия в празника участват само и единствено жени. Рано сутринта са тръгвали за пръст. Взимали са от 3 места пръст, от бялата пръст, хумата и червената пръст. Това са местници тук в землището на село Лозен. Като по този начин, взимайки пръст от 3 места, са вярвали, че глинените съдове ще станат по-здрави. И по-устойчиви, да? Да, тръгвали са с обредни песни. Това е другото специфично на празника, че в този ден на момите е разрешено да се държат непристойно. Възрастните хора са ни разказвали, че са пеели песни с много непристойно, така с нецензурно съдържание. Текстовете на песните не се помнят. Останала е само така следа във времето за тях. Връщайки се от глината, от вземането на пръста, жените са събирали в нечий двор, изсипват пръста на куп, запарват с вряла вода. Тогава се пее тази обредната песен за Ирминлия Гидия. София, стига. Турай вода, турай топла водичка. Турай, казвай колко. Направо с бака ръкатка. Малко как стига, това трябва да става. Турай. Още, хубаво да кабаряса, още. Направо всичката е тури. Изтори га. Не всичката после да може. Стига толкова. Трябва още вода. Ние турим малко сладничка да станат здрави подниците, като железни. Булки, сега покрием тая пръст с тая постела, да може хубаво да се запари. Ще се заболи. Дай. Им трябва хубаво да такова сега няма, трябва да стане хубаво. Това е много леко тук по отстрани остава. Да го съберем с прашилката. Няма с прашилката. В глината нагазват само жени, които са в фертилна възраст и които все още имат желание да раждат. Строго е забранено да нагазват възрастни жени или моми, които още не са сгодени. Мачкайки кълта с боси крака и запрятайки сукманите си, жените са вярвали, че по този начин предават плодовитостта си на глината, която в последствие ще се превърне в така нужните съдове за осигуряването на насъщния, за изпичането на хляба за челядта. Да станат мазни и хубави. Чино, лани подниците станаха здрави като железни. Също като железни. И все пшеничен ляп печахме в тях. И ляба ставаше една перебял ляп. И зърното беше едро като дренки. Дано и тази година да е такава берекетлия, като печем да става. Дай Боже! Букаленко, дай тази вода да си умият ръките и булките, че много се окаляха. Айде бъркайте. Айде.